на новините, за да се прехвърлим към кулоарите на парламента, където Никола Минчев от Продължаваме промяната Демократична България дава изявление пред журналистите, като една от темите е свързана с предстоящата ротация. Разбираме, че ще има промяна в ротационния план. Кажете ни вие какво се случва. Все още не са взети тези решения, но аз до този момент съм дал принципното съгласие да бъде моето име обсъждано за водач на евролистата. Но това е въпрос, който се решава от колективни органи, както и, разбира се, и ротационния председател след месец и половина. Така че, когато има взети решения, тогава и ще ги обявим. Ще бъде съгласие. Решението ваше ли? Решението ваше ли? Вие ли решихте, че искате да сте евродепутат, не председател на парламент? Решенията са съвместни. Това не са еднолични решения, а са решения на колективни органи. По отношение на водач на евролистата, това е решение на партийните органи, по отношение на председателя на парламента, на парламентарна група. Кой наложи промяната? Кой наложи промяната? Че не станахте председател на Народното събрание? Ние подхождаме доста сериозно към предстоящите европейски избори, тъй като си даваме сметка и те колко са важни за нас. Освен това, за Продължаваме промяната, това са първи европейски избори. Така че нашата цел е да направим една доста сериозна листа за европейските избори, така че да имаме и сериозно представителство след това в Европарламента. Ако не лично искате ли да бъдете евродепутат? Ще се видите ли само с Демократична България на евроизборите? Това е въпрос на разговори между Продължаваме промяната и Демократична България, които се водят. Моето лично мнение е, че добре, както и на местните избори се явихме заедно, и тук също да продължим да показваме това единство. Но вие сте в различни политически семейства. Как е възможно това? Това не няма никакъв проблем за евентуалното общо явяване сега на избори. А след като те първо ще се коментира как такава тогава вашата номинация евентуално за водач на листа за евроизбори. На чия листа? Със сигурност, разбира се, аз от името на Продължаваме промяната. Пък разбира се, кой точно ще е... От коя точно коалиция ще бъде водача, също е въпрос на разговори, но аз естествено като представител. Подели ли са разговори, кой ще бъде председател на парламент? Кога ще се събират органи? Да, много интересно изявление на Никола Минчев. Очевидно, това, което той каза всъщност, е, че е дал съгласието си да бъде водач на евролистата. На кого обаче? Само на Продължаваме промяната или Продължаваме промяната и Демократична България с обща листа за евродепутати, това остава на масата като неизвестна. Надявам се да получим отговора на този въпрос много скоро. Тепърва предстоят разговорите. Чухме го вчера и от Илина Мутафчиева, депутат от Продължаваме промяната Демократична България в нашия ефир, че тези разговори предстоят. Същевременно го чуваме и днес от Никола Минчев, който сякаш предпочита да е водач на листата за евродепутати на Продължаваме промяната, отколкото да заеме поста председател на Народното събрание. Продължаваме с следващите